Айде, Мариане, слушам те. Така. Ще отдавна не сме правили Една клипчета, малко загадка се за посвем. теб. Това не е загадка, нали? Гатанка е. Въпрос, добре, каквото и да е. Каквото и да е. Значи, Слушай, искам те питам. Какво става, като хвърлиш син камък в Червено море? Син камък в Червено В море. Червено море. Не знам и аз мисля. Фанах го този път. Ама как го фърляш? Няма значение, фърляш го просто. Взимаш го, син камък, фърляш го в Червено море. Какво става? може да стане, освен да потъне? Не е това. Той потъва. Син камък в Червено море. Откъде тия сини камъни, бе? Къде ги намерихте, бе? На луната ги намерих, докато летях си в Мерцедеса. Айде. Син камък в Черно море. Ти му уби направо. В Черно море или в Червено море? Червено море. В Червено море. Какво става, ако фърлиш? Същото де, че го фърва и в Черно море. Също ще стане. Принцип да, но трябва да кажеш какво е. Какво ще стане? Какво може да стане? Ще потъне камъка. Не. Това е някаква глупост, сигурно. Не е глупост. Ще потъне. Не. Това ще потъне, има и нещо друго. Ама това не е отговор. Ще са намокри. Познах ли? Познах ли? Да, ама, щом ще потъне, значи са намокри, викаме. Добре, познах, айде, чао. Кажи чао. Чао.